Видиш ти. И така, мили хора, позволете ми да ви представя композитора на всички мои песни, Валентин Спасов. Благодаря ти, Севдалина, за представянето. Благодаря и на вас, мили хора, за сърдечните аплодисменти. Честит празник, бъдете живи и здрави! Благодарим на община Елена и на инженер Блъзев за поканата и на всички, които се погрижиха този ден да бъде прекрасен, да се хареса на всички, да празнувате с радост и от сърце. За нас наистина е чест да бъдем тук на такъв хубав празник. Пожелаваме ви всичко най-добро, много веселие и много радост в този хубав ден. И така, нека да се веселим, както е на празник. Една от песните, която продължаваме, възникна далеч от родния край. Там, където срещахме родни братя и сестри по света. Така се роди песента "Сите сме рода".
Благодаря ви. Деца, прекрасни сте. И така, следва една популярна наша песен.